Влизам вчера в магазин за дрехи и викам на продавача: извинете, може ли да пробвам онази риза на витрината? Той веднага ми се сопна: не, ще трябва да влезете в пробната, като всички останали. Понякога е трудно да се разбереш с странни продавачи, да не говорим, ако са и в странни магазини. Аплодисменти за магазина за неприятности. Денонощен магазин, песен си има. Добър ден! Добър ден. Това ли е магазинът за неприятности? Да, уважаеми господине, тук има всички неприятности, които могат да ви стъжнят живота. Господинът нещо така конкретно ли търси? Още не съм решил, ще разгледам. Ако уважаемия господин позволи, мога да предложа някоя актуална неприятност. Вчера докараха нови неприятности. Съсед с дрелка и съсед разместваш мебели през нощта с музика. Искате ли да ви ги покажа? Не, аз вече имам вкъщи един шумен съсед, ама се свиква нещо по-неприятно. Нямате ли така? Разбира се, че има. Нашата най-популярна неприятност е развод. Хората много я търсят. Гарантирам ви, голяма неприятност е. Искате ли я развод? Не, благодаря. Вече съм разведен, пробвал съм. Няма смисъл. Добре, тогава, уважаеми господине, само тук и само за вас представям супер неприятната неприятност истерична приятелка. А точно сега предлагаме и две супер промоции. Ревнива жена и тъща на гости. Нещо не са ми много страшни тези неприятности, бе. Те не са страшни, те са ужасни. Но, ето нещо по-поносимо. Уволнение от работа? Как ви се струва? В комплект с наводнение от съседи и проблеми с закона. Не е лошо, но аз търся неприятности, които да подаря за рожден ден. О, така кажете ме. Нали? Предлагам ви обир. Той е класически неприятен подарък, унисекса. Отива и за мъже, и за жени. Аз търся някаква така физическа неприятност. Неприятност, нещо така, да хване рожденника за гърлото, да плаче, да реве, да се къса. Разбрах. Имам точно това, което търсите. И тук, в тази кутийка е описана най-голямата неприятност. Малка ми се... Удар, малка е, но е добра. Голяма е. Да. Удар на малкия пръст на крака в табуретката. Неприятно ли е? Не само неприятно, отвратително и болезнено. Перфектно, дайте ми две. Отличен избор. Ето ви ги, господина е много извратен. Елате ви ги опаковам. Тук в опаковаческия център. Елате ви ги опаковам.